corona? Nou, maar daar kan ik gewoon de pollen doordraaien. Ha? Welk pollen dan? Dat je kan hem de chakken door die. Is dat karam? Питай да резка. Делим са чак. Е, цвети снимай мое мнение, ала. Моля ти са. Малко по-надолу Ивчо иска да дигне дрона. Е, тъй като завива ми и той да снима. Къде е тук, добре ли? Това мога да ни дигне нещо друго. Каза да се заминаваш тогава. Тръгвай свободен сега. Тук добре ли е да спрем ли? Къде ти спреш? Бива някъде тогава. Да. Или тук да спрем? Въпреки, да, някъде отбива, аз ще го дигна за минута, надявам се, че е окей. А отбийте малко ние някъде и тук ще спрем да изкараме техниката. Бих има широко място отляво. Добре, идваме. Ще отбие какво стане това. Да. Ай, спрете някъде! Или? Батник, спрял ли? Че не виждам нищо. Е, там надолу става лудница. Лудница е долу. Добре, аз съм тук, айде. Ей, сега ще отком. Добре. Кажи ми да тръгват. Секунда. Айде, един по един. Тръгвайте.
Дара, вся честности, устали станции. Давай, давай, давай! Не все. Айди, ну что, айди, айди, айди! Спокойно, спокойно. Трогай, позди, айди. Трогайте, трогайте. Гала, пред тебе има шахта, нали я виждаш? Аз не извъркати вътре. Давай. А ти после за клипа можеш да го забърнеш? Мога. А? Ето и най-лесното. Да. Трудно е забавянето. Трябва да завъртя. Мисля, за клипа. Не бе, не бе, не за клипа. А, за снимай, да, ама ще се разваря клипче от сега. Стоп кадър ми много лесно да извадя. Ясно. Те, тук няма кара с тяхна скорост. Бавно? Те забързаха, да може да не го изгубим от обхват. Те, давай. Аз не дам? Да, да.